Значи за националния отбор там, за да продължиме разговора, има ли сред тези млади момчета и по-стари достойни футболисти за националния отбор? Аз от края време, още от мое време, когато бях тренирал на националния отбор, твърдях и продължавам да твърда, че това, което в момента разполагам, а то бе лансирано тогава още по време на Херо, след това аз продължих лансирането и утвърждаването на тия млади футболисти, способни, и те показаха по най-добрия начин своите качества и своето израстване в чужбина. Продължавам да твърдя, че ние имаме един добър национален отбор. Не сме от нивото на Италия, на Франция и да не споменавам всички така топ страни, но имаме един национален отбор, който има възможността да се класира както на европейско, така и на първенство. Ние имаме едно ядро от футболисти, ще ги изброя, те се знаят, няма непросветени хора тук, за един Стилян Петров, който прави фурор в Англия. Виждате, че за да съгласува една капитанска лента на даден футболист, това говори много. В България, ако капитанската лента е само да излезе да се снима или да изведе отбора, там е коренно различно. Там е човек, който капитана е човек от екипа на старши треньора. Запознат е детайлно с изискванията и схемата на игра. И в процес на игра капитана може да промени много неща, стига треньора да даде нужния сигнал. Така че това е голяма чест за нас да имаме един футболист, лицето на Стоян Петров, който аз познавам отлично. Един лидер, човек с голям характер. И оттам се почваме поред с Димитър Братов, който покоря Европа и света в момента. Саудитска Арабия говорят изключително много за тия двама футболисти, Стоян Петров и Бербатов. Хора с голямо уважение така и респект към тях от всяка една страна. Мартин Петров, Божинов, Чавдар Янков и така да не ги изборявам. Ние искаме да имаме може би 15 такива лидери, ама нямаме. Коя страна разполага с повече от 4-5 фигури като нашите? Много малко мога да изброим. Така че ние имаме едно ядро, имаме един национален отбор, като така включим и към тях и останалите като Тунчи, Валю Илиев и останалите, които са опитни футболисти, изключително грамотни от тактическо естество, вече се сформира един наистина боеспособен национален отбор. За жалост до сега не може и не можахме, нали, защото и аз това число, въпреки че тогава по мое време те бяха много така зелени, много млади, неопитни, но не можахме да извлечеме максимум от тия футболисти. Така че аз не приемам критиката към тях и това, че трябва да ги обвиняваме, напротив. Ние трябва да им дадем така нужната подкрепа и самочувствие, и увереност, и да им вярваме, защото те са способни наистина най-после национална борда да се класира и да постигне успехи на така голям форум. Обеден съм в това нещо. Затова говоря така с емоционално и но наистина така ги чувствам нещата. Явно, че вие сте от хората, които застават на противоположното мнение на оная група хора. Сред тех има и футболни деятели, и членове на изпълкома. Йордан Лечков явно е рупор на тая група от хора, които смятат, че това са едни самозадоволени момченца, които нищо не правят за този национален отбор. Минало им е времето и е крайно време да се път на млади, недоказали се футболисти, които ще искат да се докажат в този национален отбор. И този спор явно ще се пренесе и в изпълкома. Тая седмица се очаква да има заседание. Ще бъде обсъдено именно представянето на националния отбор. И не са един и два гласовете, в това число имам и колеги на по-мощни медии, които използват възможностите да призоват, че крайно време тези хора да си тръгнат от националния отбор. Аз съм твърдо против това нещо. Националният отбор за това е националният отбор да играят най-добрите в момента. Националният отбор не може да се правят открития на дадени футболисти. Първо, националният отбор за да попадне даден футболист, той трябва да се докаже в клубния си отбор. И не с един-два мача, а с цели сезони и шампионати и така нататък. Чак тогава да му се даде възможност да влиза и да се налага. Кой ден не мога да бъде национален съд? Така ги виждам нещата. Вярно, аз също правя грешки. И нормално, ние сме хора, продължаваме и да правим грешки. Това е нещо нормално. Колкото по-малко са те, толкова по-добре. Но това е моето мнение. А отдолу това, което се създава и което идва, то много бързо стига своя таван на развитие. Още до 16-17 годишна възраст те стигат своя
таван на развитие в България, ако не успеят да излезат извън граница, тук вече получават някакви пороци, които ги изкривяват до крайност и трудно могат да ги вкараме в правия път. Защото пак ви казвам, че нали, условията са мизерни, живота не потиска и школите, условията за работа също са така на много ниско ниво. Първо Мишо, после колегата от ГОНК. По-силно. Ви младенството, понещо на тема национален отбор и като завърши сега за нас световните квалификации, някои казаха, че за мачовете с други с Черна гора вина има пламен мачо, за другите мачове с Ейре има Марис Крилов. Дали не трябваше да се даде една цяла кампания на Пламен Марков и после съответно се търси друг подход? Съм изразил това мнение много пъти, че според мен се направи грешка с състоянието на Пламен Марков, защото не може след един матч срещу Италия, когато правиш равен в собствен терен, да казваш срам и позор, нали? Но както идея, тук не става въпрос сега кой трябва да бъде, дали чужденец или българин. Не, това е най-голямата тема, чужденец или българин. Аз продължавам да твърда, че българин трябва да бъде и съм твърдо убеден това нещо. Сега, за да вземе чужденец, моето мнение е такова, трябва да се вземе топ ниво чужденец, защото не мисля, че останалите са под нивото, например, на топ нивото български треньори. Работя в чужбина, повечето ми от времето премина в клубове от чужбина. Срещал съм се и с тях, и общувам, и сме играли един срещу друг, и сега последно Саудитска Аравия с Калдерон, и Герец, и Кузма от Румъния и така нататък. Просто не смятам, че ние трябва да се подценяваме и вие също да подценявате българския тренер.